Доброто на всички. Първата серия 20-30% от максималната ли тежест. Да правят свещи сме това. Това не го правете вкъщи. Може ли някой да обясни какво е това? Седите ма мразата. Доброто на всички. Така, преди да започна, моля ви, игнорирайте ми косата, че на нищо не приличам. Игнорирайте факта, че имам някакви мъхчета. Така, викингската брада за сега ще я оставим. Бра, look at this dude. Wait till you see the... No, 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 no. Доброто на всички. Всъщност, добро утро, каубой. Не знам, що ви казвам каубой, за пореден път се питам, ма... Днеска е хубав ден. Слънчево, топло. Сигурно от видеото сте разбрали, че днес ще правим това. Но преди да се случи всичко това, искам да ви благодаря за изключителната подкрепа. Всички ми писахте, че искате повече видеа с тренировки, така че окей. Okay. Ще се опитам. Затова днес ще ви взима на зала. Ще тренираме рамо, преса и малко кардио. Затова ще сложа точно минутките, където започва същинското видео. Затова, че които не се интересуват от тренировки, ще се видим в другата част на видеото. Преди да отидем в залата, аз обаче трябва да свърша едно нещо. Така. В момента вървим към банката и за първи път ще си внасям пари. Колкото е смешно да ви звучи, наистина до сега не съм си внасял пари и не знам какво да правя. Здрасти. Към кой трябва да се обърна, за да вкарам ни парички? Добре. Здрасти. Искам да вкарам ни парички. Какво трябва да ти дам? По моята сметка. Заповядай. Да, ново е. Добре. Като ми казаха, да, обаче личната ви карта е сменена и аз бях по край. Фебера идва. FBI, open up! Ама накрая разбрах, че няма никакъв проблем. Така че, всичко мина както трябва. Дадаха ми някаква бележка, не знам за какво. Малко надувам метала и някакво остане. Както и да е. Добре, вече ме в залата. Ще си пия азота. Да, копирайт. Здравейте, аз съм Зарко Раев. В момента говоря от тезинга, защото ако бях заглушил колкото се може аудиото на песента, нищо нямаше да чувате. Така че, добре дошли на ASMR. Не, няма да правим ASMR. Не мога говоря. Няма да правим ASMR, но исках да ви кажа какво говорих в точно тези видеа. Говорих за днешната тренировка. Правим 3 серии по 16, 14 и 12 повторения. Като първата серия правите горе-долу с 40% от максималната ви тежест. Втората е около 70 до 80% от максималната тежест, която можете да правите определеното упражнение. И последната серия е почти на 100%. Колкото се можете да изморите мускула и да не можете повече да правите. Т.е. едва-едва да направите 12 повторения. Между другото, много от вас ме питат за откъде си взимам тениските и така нататък. Това е моят мърч. А, какво става, брат? Много от вас ме питат, за което съм изключително благодарен и съм радостен, че се интересувате по някакъв начин. Не само, нали, тениски и така нататък, ми искате да ме подкрепите и наистина ще се опитам колкото се може по-бързо да направя сайт, където да може да си вземете този мач. И наистина съм благодарен за факта, че харесвате това, което правя. Така че, да, обратно към видеото. Така, докато загрявам, искам просто да припомня на всички, че е важно да се фокусирате на това, какво ще правите. Фокусирайте се и се изолирайте едновременно. Слагайте се слушалките, пускайте си любимата песен, никой не ви гледа и просто си изкарвате хубаво. Правите се една страхотна тренировка, ще оставя няколко песнички на екрана в момента. Даже има един българин от всички тези, които ще покажа. Павел Петров. Много яки... Какво са води това? Много яки тракови прави. Фокусират се, да не ви е бе. Ако някой въобще ви гледа, сигурен съм, че никой не ви гледа. И толкова гледат, то ви се радват хората. Това, че тренират, това, че сте отделили от времето си, да направите прогрес. Така че, айде започваме. Защото давай да кажа че трябва да почувате около 45 до 30 секунди. Say once.
day ones. No time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Първата серия 20-30% от максималната ви тежест. После обучавате на 70-80%. А третата серия максимум. Щете са да не можете да направите 12 повторения. No time for fake friends. Yeah. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who be following me when I never thought it would happen and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got, I never knew one from the bottom, but now I've had enough. Please take me. Помня на всички едно нещо. Каквото ще не ви припомня, да ви питам. Всички тия, дето ми пишете, не знам как започна да тренирам. Трудно ми е, мързима. Хубаво, добре. Да кажем, че това нещо може да ви хареса. Да тренирате, да имате някакъв прогрес. Да се чувствате добре. Да направите нещо позитивно за себе си. Сега, вие имате тази възможност. Да кажем, че обаче някакви хора нямат тази възможност. Нямат финансовата възможност. Нямат физическата възможност и тия хора пак са в залата, нали така? Та, следващия път, моля ви, кажете ми отново какво е оправдание. Както и да е, средно рамо или странично рамо. Дъмбелите няма да са тук, дъмбелите са тук, са докоснат вратата. Отново отиваме нагоре. A new hobby cause you've been too close to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you gonna make me put you in your place. I'm trying to put my whole crew in a race. Came a long way from that minimum wage. Funny how money be bringing out people who never remember the time that they paid. Count it up on my two hands. If you wanna talk, I need two bands. I don't play around with no loose ends. And I never wanted no new friends. I keep it real, you can ask the fans. Don't get involved if you're not my fan. But if you were willing to sacrifice when I roll the dice, then I'm counting you in. Say once, day one. No time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Така, следващото упражнение, даже мисля, че ще е последно. Задно рамо. Мисля, че съм наричал ножицата. Съм сигурен, нещо такова ще беше. Много хора го правят правилно. Лично аз като започнах да тренирам, много харесвах това упражнение, обаче никога не го усещах. Затова аз какво правя? Взимам въжетата и отивам на земята. Отпускам тия трите пръста, защото активират предмишниците и бицепса. Единствено и само дърпам с последните два пръста. Fake ones, got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Ain't about money, it's about being loyal. Cause when I had nothing, they stayed on my soil. The grass might be greener on the other side, but not for the ones who left me out to dry. Тренировката няма да ви отнеме повече от 35 минути. Както казах, правим единствено само 3 серии. Игнорирайте тази страхотна пъпка или тази планина, бих казал. И в момента отиваме на преса. I can forget, but I never forget. Money is power, but can't buy respect. If you've been focused on credit or debit, then I'ma pay you a reality check. Some of the riches be feeling depressed. Material shit don't compare to the rest. I'm moving around. Второто упражнение за преса, даже ти му го показвам. Под думата ти имам предвид момчето, което ме снима. Това момче. Ако искате, отидете го последвайте, наистина прави много гостни снимки. Е доста гадно. Няма ма лъжа, отвратително. Хващат се някъде на лежанка широко. Пускат се, раздявайте преса на полу, за няма да покажвам преса, защото нямам преса. Ones, making memories worth millions. Goddamn, part of the plan. Do what I do when I do it for them. 7 a.m. and I'm going to bed. I can't let the competition get ahead. I've been going. Това е изпомпващо. Не мога говоря. Изпомпващо упражнение, за това, че колко по-бързо можеш, толкова по-добре. I never got to run, I wanna stop it. I've been thinking about the people who be talking about they love it. And I know I gotta keep on winning. Never gonna give in to the negative energy. Cause I gotta go and get it for the. Same ones, day ones. No time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Понеже ви го спря клипа, искам да кажа, че е много важно, докато правите упражненията за преса, специфично за преса, е много хубаво, не хубаво ми е, почти наложащо да си изкарвате въздуха, защото когато си изкарвате въздуха, толкова повече се стяга мускула. Оптеца, дори при планк, при които да е упражнение при преста, изкарайте си въздуха, ще ме направим кардио. Сега всеки един от вас може да си прави кардио, както иска. Защото за мен днес смятам да направим малко въже, малко на крушата. В принцип харесвам на Stairmaster-а.
т.е. на стълбичките. Но ако имате възможност, отивайте, давайте в парка. Космическа е разликата между уредите във фитнеса за кардио и наистина навънка. Така че ако имате възможност някъде да побягате, да потичате. Първо, че е по-хубаво и сте сред природата. Второ, че просто е 100 пъти по-трудно. Така че това търсим. Трябва да е трудно. Днес цял ден търся парафин. Оказа се, че парафина всъщност не се намира толкова лесно. Търсих навсякъде из Google и единствено намирах някаква компания в Стара Загора, която ги дава на буквално на тонове. Това на мен не ми трябва. И буквално бях на път да се откажа вече да ги търся тия неща, защото на мен ми трябва парафин, трябват ми тия металните неща отдолу за фитилите, трябват ми фитили, трябват ми къде да ги сложа всички тия неща. И накрая си викам не. Няма да е това видеото, поредната седмица, където няма да направя видеото. Обаче, се сетих да вляза в OLX и намерих госпожа Добрева, така се казвала. И буквално се свързах с жената в 7:40 вечерта и жената ми вдигна, обясни ми кое и как защо. И аз също я обясних кое как и защо, но беше достатъчно разбрана и ми каза, че ще ми помогне. И след малко отивам да взема всичките неща, които ми трябват. Здрасти. Понеже вчера... Абе, нямам оправдание. Вчера след като взех всичките неща от жената, просто откъртих и съм заспал. Така че, здрасти, аз съм Зарко, на 20 години съм и предпочитам вместо вънка, като е 30 няколко градуса с страхотно време, вместо да отида на плаж, аз предпочитам да не се социализирам с хората, а да правя свещи в нас. Вчера, както казах, цял ден търсих откъде мога да намеря парафин. Парафина се оказа, че е доста по-трудно да се намери, отколкото каквито и да е. Даже когато отидех при жената, госпожа Добрева, ако гледате това, здрасти. Като видях жената вчера, буквално ми казах, госпожо, това нещо се оказа, че е по-трудно да се намери, отколкото. И тя ми каза, да, наистина е така. Също така си поговорихме за това какво ще го правя всичкия този парафин. И аз си казах, свещи. Тя ми каза, ви занимавате се с това, ли? И аз казах, не. Не. Тя ми каза, ами тогава за какво? И аз казах, искам да направя YouTube видео. Ама искате да покажете как да се правят свещи? И аз бях, не. Не. Просто искам хората да прекарат време с мен. Да правят свещи с мен. Това е. Тя ми каза, добре, прави каквото искаш, важно е да е позитивно. И аз бях да. Така, жената ми даде фитил, червен цвят, жълт цвят, тюркуаз и 1 кг парафин. Искам да кажа, че всичката тази мощност в гечните ръце може да бъде доста опасна. Но понеже аз съм ходил в училище за правене на свещи, ходил съм в колеж и съм напълно сертифициран професионалист. Както ще видите, всичко е под контрол. Гледах няколко туториала, имам предвид, учихаме на няколко неща в колежа за свещи. Трябва ли нещо, в което да го сварим. После, може би, ще се опитаме да сложим някои от цветовете. И после трябва да се втвърдят. Звучи лесно, обаче да видим дали всъщност е. Какво трябва? Ни трябва да го настържим, мисля, че. Да настържим ли? Добре, видях в интернет, че трябва... Имам предвид, в колежа ми учиха, че трябва да сложа парафина в водна баня. Не знам така се нарича. Тоест, това трябва да го сложа върху още един тиган с вода. То трябва да стане май. Перфекшън! Не знам дали трябва да започне да ври или не, ако не това. Казвам 180 градуса, моето е на 3 степени, никаква идея на колко градуса е. Не съм сигурен дали трябва да има балончета. Започва да ври. По-хубаво да го начупя, нали? Мане, че изчакам малко. Ще ги сложа тия всичките работи в някакви буркани. Намерих тук някакъв буркан от лютиница. Моля вас, спонсорирайте ме. Защо имаш още на лютиница? Хора!
свещ с миризма на лютеница. Аз съм гений. Намерих някакви работи, това ми е от старата свещ. Между другото, наистина, чиято на страна, аз наистина много харесвам свещи. Тук ще се подпалям, усещам. Ако взривя апартамента, съседи, съжалявам. Наистина харесвам свещи. Харесвам свещи, които наистина много хубаво миришат. Не на сапун, някакви такива отефти. Аз не взех аромати. А, то бурханите си имат още аромати. Мисъл, имаме лютеница, имаме ванилия, имаме никаква миризма. Така че, както винаги, всичко е под контрол. Сега, обаче жената ми даде единствено и само едно метално от тези, които са ми нужни за, самия... няма ногти, не мога такова. Даде ми едно единствено метално за фитила отдолу. Тези свещи наистина не миришат, обаче ми помагат в така по-ароматичните обстановки, които си създавам вечер. Нищо, че са самотни и... плача въгъла. Вижте. Вижте какво направихме сега. Мисъл, не знам дали това трябваше да се случи, ама със сигурност се е разтекло, така че на правилния път сме. Ще сложа остатъка от тая свещ малката. Ще начупим малко от това. О, ф***. Що толкова горещо е? Как се опали? Добре, стига толкова. Всичко е толкова хлъзгаво тук, човек. That's what she said! страхотно! Прекрасно! Нямам търпение да го изчистя всичко това. И наистина не знам защо взех 1 кг. В момента осъзнавам, че е прекалено много. Добре, нека видим какво имаме. Имаме някакво такова шише. Как се наричаха тия? Билички? Не знам. Как се наричаха тия? Не са на***ни топчета. Не са. Как може да имате такива мисли? Вау! Засрамете са. Ужас. Искате ли малко ASMR? Здравейте, днес ще си играем са на***ни. Извинявам се. Не, без базик мисля, че се получи доста добре свещо от лютеница. Имам чувството, че трябва да увеличат фона. Само не знам, не съм сигурен. Защото едното парче си останало от толкова, се е смалило на толкова, така че аз съм минал вече 20 минути. Интересното е обаче кога се слага боята. Смятам да сложим от жълтото в лаше. Лютеницата ще е червена. Добре, знаете, мисля, че е готово. Ама я, понеже вие също професионалисти като мене, я ме помогнете и ми кажете готово ли. Знаех си, че е готово. Добре, така, минаха 30 минути, още не са се разтопили напълно. Смятам да направим нещо. То е първо да изсипем жълтото или не. Първо ще пресипем малка част тук, за да може да запазим безцветния цвят. После по най-бързия начин слагаме жълтото. После, не, червеното. Йес! Между другото, тук намираш някаква свещ. Горе-долу червена. Буквално изсипвам боята, не знам дали точно това трябва да правя. Гледайте, хора! What? Какво имате против бъркалката ми? Не че нещо, но аз като говоря не приказвам. Аз имам сертификат от колежа, че мога да правя свещи. What? Добре, айде кажете ми, че това не е на професионално ниво. Ще е хубаво го измия. Това са втвърди! Не знам какво направих. На секундата са втвърди. Още не съм си взял сертификата за космонавт, така че не мога да разбера какво се пиява. Тила трябва да го напъхаме. That's what she said! Само че това нещо не знам как ще го вкараме тук. That's what she said! Защото е много тясно. That's what she said! Отзад е по-лесно. Точно толкова! Аз май това трябваше... Стана хора, стана. Хора слез додолу. Лютеницата е готова. Оранжевото прилича повече на червено, така че нека го оправим. И преди малко, където изсипах останалата част,
в малкото, още не се е стопило и е мега якото. Мисъл, колкото и горещо да е, мега готиното е, наверное, много странно. Yes! Това не го правете вкъщи, обаче това е мега яко. Защо хората не са сетили за това нещо? На кое му трябва свещ, като можеш да си я взимаш на себе си където пожелаеш? В това ще сложа от топчетата. Обаче как да ги направим? Значи искам да ви кажа, че ако с YouTube не проверят нещата, със сигурност ще ме намерите на 1-2-3 интернет улица да правя свещи. Така че заповядайте. Yes. Ще колко е по средата обаче? Точно в средата. Между другото имам чувство, че водата се изпари. Да, водата се изпари. О, цвета е мега як. Обаче не стигна. И забавим топчетата. И абсолютно нищо не се вижда, освен мазаната кухня. Добре, ще изчакам да се свари. Ще довърша това, ще довърша това. Ще напълня още едно и ще ви покажа какво се е получило. В момента започнах да чистя и се замислих как това ще го запаля. Защото няма как с запалката да го... Мисъл... Някой път съм толкова... Оооо! Помня, че имах едни много дълги... Дълно ги пазя. Пазя ги! Yes! Вижте хибрите на клечка колко е дълги. Това не е провал. Ще мога да го запалвам. Добре, окей. Okay. Ще се видим след малко. Така, току-що се прибирам. И... Вау, окей. Може ли някой да му обясни какво е това? Лично за мен този цвят наистина се получи доста добре. Колкото до това нещо, единствено само мога да го използвам с големите кибритени клечки. Естествено, лютеницата стана най-готино от всички. И това нещо просто реших да импровизирам, защото ми остана просто още парафин. И реших да импровизирам нещо и то наистина доста... Даже го бях хвърлил в коша, но все пак исках да го рециклирам. Така че вижте, правя добро за планетата. И това е днескашното видео. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се. Да, днес малко по-странно видео. Исках да ви покажа хем тренировка и да ви покажа, че когато един човек трябва да е сериозен, трябва да е сериозен, за да свърши работата. Искам да до някаква степен да ви науча или да ви покажа как... Според мен това е най-правилният начин, когато имате да свършите нещо или да се фокусирате на дадено нещо, т.е. в ситуацията да тренирате, фокусирате се единствено само на тренировката и давате всичко от себе си. Естествено, излязах от тази сериозна моя, как да го кажа, страна и естествено се опитах да се позабавляваме и да се полигавя естествено, защото исках да направим свещи заедно. И това беше петът с Зарко тази седмица. Peace! Затова днес ще ви взема на зала и днес ще тренираме в човек напро. Става коса. Замърча. Да, замърча. Това ще е хубаво, ако се стане. Май, получи капа. Ей, сложи го светила. Малко епик музика. Соло барабани! Не, не сме на дискотека. Чайте малко сега. Ей, маняк! Сещам как се чупа стоечета.